Здравейте всички, аз съм Дейндър Про, а вие гледате Майнкрафт с Ендерман в космоса, първи епизод. Не питайте откъде ми хрумна тази идея, тук ще правя голяма ракета. Няма да лети в космоса, просто така ми... така се сетих. Така. Да събера... купчета дърва. О, има гигантски гъби. Тук. О, супер! Ого, камъни. А как я... лак. Тук яйца. Жалко, че са само 16. Там по 16 тези яйца. Така. Готово. Ти няма да ми е къщата. Аз обичам така надолу да изкопая къщи. Аз така ги обичам. Ого. Така. Тоест направя крафтинг тейбъл. Аз направя клички. Така. Направих си брадва и кирка. Така. Може и тук отпреди на YouTube да се направя. Този YouTube не беше много лесен. Този YouTube аз съм го направил. Така, например, ето към. Още малко. Не вързя. Още един път. Готово. Така. Сега напред. Ще направя... 4, не 5. Така, 2, 0, 2, 3, 4, 5. Така, от нататък ще е 4. Аз направя каменна кирка. Че ми стана тъмно. А, така е по-добре. Така е по-бързо. И по-бавно се чупи. 1, 2, 3, 3, 4.
Одну, две, три, четыре. Ну, две, три, четыре. Дървената кирка ми се щупи. И разгили го то. Ето кошти. Ето кошти две. Купчета. Има камената кирка още малко и тя ще си хваща багажа. Ще се заминава. Така е по-добре. Готово. Така, тук. И тук ще я сложа. Така. Мамо ми тъмно. Но, така е по-добре. Тук ще сложа чиста. Душа махнем. Направо ще една кирка, защото тя ще се замине. Ето с деца сега с нея. Сега тук я купаеш, ще сложа и такива. Да е малко по-хубаво. И ще ми отнеме малко време, ама може и 10 минути да изтекат, докато стане готово, но какво да направим. Така, камената кирка ми се щупи. Сега почнах с другата. Така. Тук да сложа дърва.